Ще се запознаете с най-важните методи за получаване на системна информация, с управлението на инструментите за поддръжка на системата и с управлението на нейната конфигурация. Имаме 4 балансирани аналогови входа, от които 2 микрофони с фантомно захранване на предния панел, 4 аналогови изхода, както и цифрови, 8-канален ADIT и 2-канален SPDIF вход-изход. Това е истинско heavy duty изпълнение със специален защитен кейсинг от тежка гума, който може да бъде поставен под лаптоп, компютър или където ви е удобно. Опита жестока беше. Жестока. Моята снаха на брат ми каза, че е взела. Вика, сега кака не го бъде. Трябва и аз да пробвам. Може би след една седмица почувствах страшно облегчение. Нещо топлинка. Просто като стана на първото нещо, него да си го сложи. Искате ли да се друсаме, да се друсаме насаме? Искате ли да се друсаме, да се друсаме насаме? Аз от това не разбирам, моля те кажи ми какво да взимам. Аз от това не разбирам, моля те кажи ми какво да взимам. Въведете новата парола на потребителя и потвърдете. Спрете алкохола, но шега да видя гола. Сутринта до мене сто огледала, това е края на света. Никога не ти се спи, вероятно поради това, че взимаше и ти ядено манадари. Сори, панчерита, ма басот не звучи в ушите ти. Само ми разреши и аз ще ходя по петите ти. Дори ли лави повелели цветове, покрити прави изгрияват. Това беше истинско heavy duty изпълнение със специален защитен кейсинг от тежка гума, който може да бъде поставен под лаптоп, компютър или където ви е удобно.